Ферментация от борови връхчета при слаб имунитет, лошо храносмилане и проблеми с стомах. Ферментацията с борови връхчета е не само вкусна, но и много полезна. Младите светло-зелени връхчета са истинско съкровище през пролетта. Пълни са с витамин С, който укрепва имунитета, пречиства организма и му дава сила и енергия. Помага за баланс на бактериите при проблеми с храносмилането, кашлица и стрес. За да си приготвите тази ферментация, ви трябва една шепа борови връхчета. Измийте ги и ги сложете в бутилка. Добавете 3-4 резена лимон и налейте с вода. Добавете една чаша готова ферментация за по-бързо ферментиране. Добавете 2 супени лъжици мед и разбъркайте. Покрийте с салфетка и оставете да ферментира 4-5 дни. И от време на време разбърквайте. След това прецедете и пийте на гладно по една чаша всяка сутрин. За още полезни рецепти в книгата ми Лечебен наръчник с 101 рецепти.